Ето ти готови. Е, сега. Laufen. Мамо, Чукна. мамо. Чакай, чакай. Ето ти. Пани го да е. Изчукай тези. Ще ги Не, чупа, няма да ми сложи ги в трябва. купата. Слагай, слагай. Дай ми го. Папа, ich hab 5 Finger. Какво ядеш? Ето е плека. Ето какъв? Какво е това, което ядеш? Пека. Перка. На какво? Щипка. Вкусна ли е? Wollte hier jetzt leckere Sachen machen. Какво е това? Който е? Щипка на рак. На кой това рак?